В това видео се обръщам към хората, които си позволяват да пишат хейт коментари, а последните няколко дни вече и заплахи. Не само към мен, към животните и към хора, общността ни. За тяхно огромно съжаление, резултатите са на лице. Показахме им как се създава качествено съдържание на тема животновъдство, животни. Те, разбира се, такъв успех не са и сънували, но зад успеха си дадат не само инвестиция и време за създаване на тези видеа, но и хората. 15 000 човека, които са активни, коментират, споделят, харесват видеята. Това е силата. Силата не е да напишеш на някой няма животни, много си тъп, това не се прави така. Точно затова тех никой не ги гледа, а когато тук има някакъв проблем, винаги се дават съвети, насоки, как да бъде разрешен. Това е разликата. Знаете, няма да допусна никой да ви обижда или да ви заплашва. Такива хора веднага биват отстранявани, без обяснения. Ако някой си мисли, че може да отправя заплахи безнаказано, живее в дълбока заблуда. Продължаваме си напред. Благодаря на всички, които ни подкрепят, а другите само гледайте как се вършат нещата. Вижте какво е успеха. Успеха не е ти да се хвалиш сам. Хората трябва да те хвалят. Лек ден!